Здравейте! В това филмче ще ви говоря за една от най-известните формировки за отглеждане на лоза за винопроизводство. Формировката е кордон, резидвата е на чеп на две очи. Конструкцията е с опорни колове, основна тел, единична величина 60-65 см и две двойки телове. Основното за тази формировка е, че още с изграждането на кордона обособяваме постоянни плододаещи точки, наречени рамене. И цялата трудност, и цялата работа по тази формировка през годините е да запазим тези рамене до края на експлоатацията на лоза. Преди да продължа с резидвата, искам да направя едно кратко отклонение. Искам да кажа две думи за пъпките, които образува лозата и за това какво можем да очакваме от тях. В основата на всяка една пръчка, така плътно в основата в кръг, се намират така наречените ъглови очи. Те са много дребни пъпки и не се забелязват. Ако развият литораст, той е малък, слаб и няма грозд върху него. Затова тези пъпки нямат отношение към нашата резидва. Следващата пъпка е така нареченото черно око. Черното око, когато се развие, дава хубав, здрав литораст, на който обикновено има един грозд. Той е по-малък от тези на основните литорасти, които образуват основните литорасти, но е със същото високо качество. Черното око е на практика най-добре развитата пъпка от тези, както казах, ъглови очи. В английската литература за лозарство тази пъпка се нарича non-count bud, т.е. пъпка, която не се брои. И сега това е много важно вече за нашата формировка, защото когато режем чеп на две очи, ние трябва да знаем точно пъпки, които броим. Сега, тук съм очертал с маркер. Тук съм очертал с маркер възлите, пъпките, които броим. Сега, пъпката, която не броим, е тук най-долу. Тук е първата пъпка, тук е втората пъпка. Значи ние режем от тук. Сега, по какво познаваме тази пъпка черно око и първата пъпка, която броим? Дано да става ясно това, което говоря, но това е най-важното в нашата резидва на чеп на две очи. Значи най-характерното е, че под тази пъпка черно око няма междувъзлие. А над тази пъпка междувъзлието е около 1 см. Може би повече, може би по-малко. Но то е най-краткото междувъзлие. И точно тази особеност на лозата по-нататък ще разберете как я използваме и как би трябвало да използваме. Сега пак да приближа, дано се види както трябва. Нали, казах, че съм очертал с черен маркер. Сега, тук е пъпката, която не броим. Тук е първата пъпка, която броим. Тук е втората. Значи чеп на две очи. Първа пъпка, втора пъпка. Режем от тук. Ето тук. Това е черното око. Това е черното око. Тук е първа пъпка, втора пъпка. Режем от тук. На тази снимка с жълтата стрелка посочвам черното око, с зелената стрелка първа пъпка и с синята стрелка втора пъпка. В пазбите на всички листа по продължение на пръчката се образуват два вида пъпки. Летни пъпки и зимни пъпки. Летните пъпки могат да се развият тази година, могат и да не се развият. Обаче ако останат за следващата година, те деградират и ги няма повече. Ако се развият тази година, от тях прорастват така наречените клотуци или литорасти, странични литорасти. Ето го страничен литораст от първи порядък, от втори порядък, може да има от трети порядък. Тези пъпки може да образуват, може и да не образуват грозди. Т.е. тези литорасти, тези странични литорасти. Може да образуват, може и да не образуват грозди. Ако образуват грозди, то гроздите се намира между двете двойки телове. Основната ни реколта е между основната и първата двойка телове. Тук са ни гроздите за реколта. А тези така наречени пригрозки, или там както ги наричат във вашия край, се намират между тези две двойки телове. Грозда е малък, сбит. Не е характерна формата за сорта и е с много ниско качество. Така че ако берете за изба, която държи на високо качество, тези пригрозки не ги берете. Ако берете за пазара,
Махайте ги от лоста. Сега, по-важното за тези странични литорасти, които искам да ви кажа. Тези литорасти, да не вземе някой да ги използва за кордон, нали, да прави кордон или за такива постоянни плододаващи точки. Тези литорасти, значи когато сме в лоза при пълно плододаване, ние не се грижим за тях. Ние ги режем с контурната резидва. Но когато формираме кордона или друга формировка, когато сме на млада пръчка, когато формираме, всички тези трябва да се извеждат. И за оформяне на кордон или за рамена използваме само литорасти, които са произлезли от зимни пъпки. Така. И последният вид пъпки, който развива лозата, това е пак в пазвите. Тя са точно до лятната пъпка се развива и зимната пъпка. Зимната пъпка не може да се развива тази година, този сезон. Тя се развива, презимува и се развива следващата година. И вече от зимните пъпки, зимните очи, така наречени, ние очакваме да се развият силни литорасти и с по 2 грозда на литорасти. Така, продължаваме с резидбата. Основното на тази резидба е, че както казах, имаме постоянни плододаващи точки, които завършват с чеп на 2 очи. И всяка година режем горния литораст с по-голямата част от чепа и оставяме долния литораст на 2 очи. Значи това е наистина много лесно така изглежда на схемата, но се правят много грешки. Много важно за тази формировка и резидба, това е позиционирането на тези постоянни плододаващи точки. Те трябва да сочат винаги еднообразно нагоре, в реда. Така в плоскостта на теловете, така си го представите. Това е най-добре, аз ви препоръчвам, да го постигнем още с създаването на кордона. Сега, този кордон, който ви показвам, той е едностранен с 5 рамена. Той го създаваме с полагане върху телта, с прегъване на пръчката. Сега, ако правите двустранен кордон, то се прави резидба и се вземат два литораста от зимни пъпки и се слагат на телта. В случая говорим за кордон, който се привива върху телта. Така, тук искам да ви покажа една особеност на лозата. Вижте как залага пъпките лозата. Ляво-дясно, ляво-дясно, ляво-дясно. Те винаги са в една плоскост. Така че, когато правим този кордон, това е колчето, към което сме превързали стъблото. Тук е телта. Когато прививаме, когато полагаме този литораст върху телта, трябва да го насочим с пъпките нагоре и надолу. Това е най-добрият начин от тук нататък да спестим много усилия за насочване в правилната посока на литораста. Сега, когато оформяме този кордон, казахме с 5 рамена, сега това е колчето, за което сме прикрепили стъблото, това е кордон. Първата година не само, че трябва да ги насочим правилно, но и трябва и в няколко години да го изградим този кордон. Не може за една година да изградим кордон с 5 постоянни плододаващи точки. Защото при всички случаи първите и последните се развиват добре, но средните най-вероятно ще бъдат слаби и можем да загубим рамене още в началото. За да бъдат силни, с изравнен растеж, ние първата година правим 3 точки. Така, привеждаме литораста към телта. Сега как става на практика? Хващаме с 2 ръце, това е колчето, пак казах. Тук е привързано отдолу. Хващаме с 2 ръце задължително, за да усещаме дали се чупи или... за да може да постигнем по-добър ъгъл. Внимателно се привежда и се привързва с пъпките нагоре и надолу. Това е моят съвет. Ако го спазите, ще си спестите много работа нататък, много труд. И още едно. Не пестете в никакъв случай от материали за привързване на кордона на стъблото. Има хубави качествени еластични материали. Има клипси, които могат да се използват 2-3 години. В никакъв случай не използвайте материали, които кордона растейки да прещъпне кордона. Просто ще го съсипите още изначало. Още едно нещо, което им трябва да правите. Това е, когато това е телта, това е телта, кордона, да го осучите около, така да го прикрепите към телта с усукване. В този случай пъпките почват да сочат във всички посоки и освен това, с растежа телта така се пива в кордона, че се образуват некротизирали такива части и, както казах, съсипвате кордона за няколко години. Тук е няколко думи за изграждането на кордона. Както казах, не можем да направим 5
5 рамене за веднъж за една година. Прави 3 в този случай. Когато приведем литораста и сега какво се постига, нали, как го постигаме? Когато приведем литораста и го привържем към основната тел, ние вземаме на пролет, когато пораснат литорастите, вземаме само горните, тези, които порастват отгоре. До горните 3. Тези, които са зелено. Долните 3, които прораснат на пролет, ги филизим задължително. Казвам задължително филизане, с ръка, не с инструмент. И тъй като следващата година трябва да удължим с още 2 рамена, с още 2 постоянни плододаващи точки, последният литораст, който е отдолу, когато имаме да удължаваме кордон, винаги режем на пъпка, която е отдолу. Защото ако е някоя пъпка, която е отгоре, много трудно ще приведем към целта. Режем винаги на пъпка, която е отдолу. И го оставяме литораста да се расте. Следващата година го привързваме към целта и избираме по същия начин само горните. Така че при формировката на кордон, дали едностранен или двустранен, винаги постоянните плододаващи точки, раменете са през пъпка. Сега, тук искам да ви покажа един кордон, който е направен, който са допуснати грешки. Сега това го гледаме отгоре. Нали? Виждате как са нещата. Това е, отсреща се едно, че телта е тук. Нали, тук е кордонът, телта е била тук. Сега, вижте как са позиционирани тези рамене. Ляво и дясно. Ляво и дясно. И вижте сега как растат литорастите настрани. Това, ако си едно домашно лозе, нали, в двора, няма никакви проблеми. Но ако говорим за механизирано отглеждане на промишлени лозя, това нещо, особено сега както ги правят с междуредие 1,80 м и по-малко, такова едно разположение изключително много увеличава ръчната и механизираната работа. Значи, когато прораснат така литорасти в тази посока и в тази, след това ще трябва много ръчен труд да ги съберем, да ги наредим под първата двойка плодове. И няма и да стане както трябва. Освен това, когато са така, когато минават машините с контурна резидба, най-вероятно ще нараним тези литорасти. Тези литорасти така израсли, ще пречат и на пръскачката. Ще пречат на изпръскването на препарата. Сега, следващата грешка, която е допусната. Нали, вижте го този кордон как. Следващата грешка, която е допусната. Тук вижте двете точки, постоянно двете рамене, са образувани от съседни пъпки. Тук горе също са от съседни пъпки. Тук имаме джунгла, тук имаме дупка по средата. Нали, това противоречи на цялата концепция на тази формировка кордон. Тук рамената не трябва да бъдат насочени нагоре, еднообразно, и трябва да са наредени правилно чрез пъпка. Това е края на първия филм за формировка кордон и резидба на две очи. Надявам се да ви е било интересно и да съм ви бил полезен. Дано сте разбрали всичко, което съм казал за пъпките и за резидбата. Ако имате някакви въпроси, може да ми се обадите по телефона или да ми пишете на имейла. Аз се казвам Живко Желев и съм агроном-консултант производство. За сега това е.